Топ 5 пиперливи участници в VIP Brother. Номер 5. Евгений Минчев. На следобеден чай. Не, само няма ми крупаш или Еми и за тебе? Не. Ако обичаш, аз мога да се преместя. Тапанарите. Може ли някой да ти каже, че не иска да му се хрупа в тази секунда ти взима? Сякаш си го разтопя в устата. Няма хрупване. Казах ви на двамата, моля, не дейте. Донесохте ги тук точно на бара с моята лютеница да хрупате. Ами да ви имам випаджийството и всичко. Така ли мислиш? Ми така мисля, разбира Вижте да се. виж, че ще стоят точно тук, където си искам. Ей така, както ме виждаш. Нито повече ще видите марети, нито Айде да видим, аз пък няма ли да хрупам. Айде, хрупай си. Аз ще На си теб ти хрупам. отива. На тях не им отива. Не. Точно така. Като повечето прасета. Ами то било време за лягане. Айде лека нощ на всички. Свине. Съжалявам много, но аз лично няма вече да се измествам за 10-ти път от тази кухня, защото Те са му хрупам. дали вип стая, в която като му пече нещо да отиде и да се Абсолютно. осамоти. Правилно. Той поне може да отиде и да се осамоти някъде, за разлика от всички нас. Тя, която няма един ден в къщата пълноценен, се обажда. С ефтината рокля, хрупаща марети. Ай си ктир. Евгений Минчев, без тебе тази къща би била скучна и мрачна. Соня, прекрасен жакет, знам ти го от 15 години. И осъзнаваш ли вече защо си толкова нещастна в живота? На това, което виждаме тук, на тази злоба, с която подхождаш, всичките ти проблеми, включително които ще кажа, когато трябва, идват от твоята лошотия. Защото ние показваме кога се шегуваме, когато излизаме от релсите, се извиняваме. Ти си лоша жена. Ти пък си изключително добър с всичките грубости, които говориш на цялата Просто замълчи, къща. защото ще обърна обратната страна. Просто ти казвам да замълчиш. Защото това, което ще чуеш и ще получиш, ще ти се стори малко с това, което знам и което изобщо си. Ясно ли ти е? Евгений, я да не ме заплашваш, ако обичаш. Просто замълчи, когато става въпрос за моето име. Ясен ли съм ти на теб? Мога да не разговарям с теб. Просто моето име, ако го споменеш от тук нататък, аз ще изляза и ще кажа всичко, каквото ти представляваш или не представляваш. И? Както и семейството ти, за което толкова държиш. И? Да, имам прекрасно семейство. Да. Аз ще кажа дали е прекрасно семейството ти ти. ще кажеш. Да. Фалшивите ви бракове и простоти. Трябва да се срамуваш, че говориш така в национален ефир с хора, които са постигнали повече от теб. Зла. Евгений, нищо повече не прави от това да задавам въпроси. Нищо Просто замълчи, повече. защото ще ти излея една бутилка уиски на главата. Родена пяна. Защото всичко има граница, до която човек може да стигне. Няма да обиждаш и няма да използваш хора един срещу друг. Ако искаш да си почтен играч. Иначе и аз ще използвам хора, които идват от твоето семейство. Наборе. Любов. Загробяха нещата само след 2 дни. И как да не загрубят? Дебели, непосетени жени. Възрастна, уморена жена. С лошо направена уста. Това е лошо направена уста. Изглежда като такива чекмеджета, които не си пасват. Горното е малко по-надолу от пантичката си, а долното някакси като... Сякаш си забравил да ги затвориш чекмеджета. Бързината. Аз се чувствам наранена от теб. Остани си наранена, моля. Чакай малко. Когато човек озлобее... Жена, която изглежда като фучал, трябва да си мълчи. Тя прилича едновременно на игрище и на врата. Соня изглежда на пян Марадона. Но много е странно, че никога в гръб не мога да различа слугинята Лалка и певицата Ганка. Никога не мога да ги различа. Стига, това говориш за различни гърбове. Да, и не мога да ги различа.
Гръб лицето. Едната е с пола на лондонски автобуси. А другата е самия автобус. Ама не, че аз правилно съм казал, че тя ми прилича на двоетажен автобус. Говориш. Боя се, Евгений, че в един интелектуален двубой с Боби не бих заложила на теб. Евгений, в разговор помежду ни аз ти казах, че съм смятала Ваня Червенкова за силен човек, с сериозен бизнес. Ти ме репликира, че силен човек не пие толкова много лекарства извън онези по основни здравословни проблеми и че богат човек със сериозен бизнес не би влязал в това шоу. На шега ли ми каза всичко това? Пред кого, Сонче? Пред кого? От хора, които завършени лицемери, завършени егоисти. Всеки живее за тук, тук и тук. На кого да говориш? Каруца такава. Номер 4. Людмила Захажаева. Мълчима, помия. Все търси геройство, леке. Бабички и неща да говори с мене повече. Аз не говоря с старец плешив отдавна. Ми хубаво, де да коментираш тогава, ма. Прасе, не виждаш какъв крокодил с в лице, ма? Абсолютно ти попроси, аз съм идеално крокодил. Красива. Идеална и красива. Красива. А ти си тип. Бе, аз дали съм тъп? Откъде на къде ти ще си разпореждаш тук с бюджета? Ама, гледай се работа. 20% от хора си взел. Да. И още 20. Картуната ти е празна. Празна ти, крокодил мръсен. Мълчиш, защото много ма дразниш. Дърто плешиво говедо. Това си ти. Да, такъв съм. Който се нуждае от геройство. Всички ни могат да трябва. Цяла България вика тая, този крокодил Захажаева. Ти пък за цяла България. Таз ценяка на изгоняха от Русия, дойде в България. Много хубаво, що стоиш в Русия, ма. Компаньонки дърта. Рибна... Толкова се смота на помион мръсна. Ходи моли за огризките. Ма чакай, ма, тя си моя работа. Когато си ти да ми казваш в кой лагер да бъда, в кой лагер да не бъда, ма. Чукава мръсно. Колкото и да викаш. Кой да викам? Когато си ти да ми казваш, аз в кой лагер да бъда, на кой да давам от моите цигари и на кой да не давам от моите цигари, ма. Насам, лъжеш, крадеш ти. Побия. Прасе, леке. Приличаш на... Леке, на едно настъпано. Прасе, леке. Умираш за геройство, ама си лъжец, простак и измамник. Няма друго какво да кажеш сега. Искам да ми говориш за затвора. Браво, че ти храни. Дето ходи се Русия напред-назад да ти дават пари. Субриски. И казвам истината, брат. Още по-зле щях да постъпя с брат. Много работи знам. Откъде ги знаеш? Много работи знам за нея. Много работи. Уж за първ път ме виждаш толкова. Много работи. Ти за първи път ме виждаш, не? Прекаляват. Стига са. Сега ти винаги искаш Гошко да си убие. Ти не ми викай Гошо, разбира, да си имам име. Ами нали Гошо си? Ама не съм Гошо. Гошо? Не съм Гошо. А кой си? Моя си работа кой съм. Знаеш ми името, не ме обиждай в момента, не съм Гошо. Аз не те обиждам, знам, че си Гошо сега. Не съм Гошо. Аз съм носара на цял сезон и нищо не казвам. Това си е твоя работа, мене това си имам име, ти не ми викай Гошо. Ами твоето име Гошо. Не е Гошо. Не сега, че... Покажи паспорт, ще пише Гошо. Или Георги. Да, Георги е друго. Гошо не съм Гошо, аз съм Георги. Ти лично вчера каза, или съм Жоро, или съм Гошо. Не съм го казал това. Казал си? Да ми нещо не си добре с тука. Не ми викай Гошо, ако обичаш. А Гошо това е обидно. Не бе, не е обидно. Гошо мога да викаш на мъжа ти, къде те е оставил. Не ми викаш на мене Гошо, аз имам име. Твой мъж, който ми оставил. Това си е твоя работа. Че оставил, а не оставил. Добре, аз съм Софиянец, сега говоря. Но не е така. Стига с тук произведение. Добре, не дай да ми викаш така. Имам си име, аз не ти викам Луна втора част. Добре, стига си измислил тук истории. Добре, както ти си измислил. Автобиография пиши своя. Някои неща не са моя тема, аз по-добре си трябва. То няма тема изобщо.
Аз нямам тема, ти имаш тема по всичко. Ти разбираш абсолютно всичко. Музика, абсолютно по всичко ти разбираш. жената не е първо. Разбира. Съм виновна. Виж какво, ти дори да устарееш, не те света това. Няма. Разбираш? Не може пък аз... Ако смяташ, че това идва с години, голяма грешка се скъпи, защото ти си баяна въртял, ама по такава логика всеки възрастен човек гениален трябва да бъде. Пак се връщаме на старата българска поговорка. Не питай старил, питай патил. Той, който е живял, изстрадал и изпатил. Какво трябва да е страдал, мамо стар? Трябва да знаеш. Знание. Какви са тези страдания? Страдания. Като ти пернете, това ти е страдание. Като ти ударят под кръста, там ще страдаш. И оттам си вадиш изводите. Защото когато ти страдаш, аз ще не викам, да, по дяволите. Аз съм страдание. Не, бе. Ма не, мене сочи, аз съм страдание. Не, бе, Ти знаеш ли, че аз това къде съм преживел в моят живот, ти си самоубива 6 пъти до сега, жена. Ти си мислиш, че това, което ти мислиш, винаги е правилно. Това е твоето мнение. Ти си мислиш, че мога да пееш. Това е твоето мнение. Ти си мислиш, че знаеш абсолютно. Това е твоето мнение. Така че не ми давай не ми казвай, това е страдание. Защото аз през какво съм минал, ти не мога да минеш 5 живота, моето момиче. Нямам намерение, не ме е нужно. Ама не ми давай някакви... Не ме сочи с пръси да казваш ти какво мислиш, защото мен не ме интересува твоето мнение. И мен също не ме интересува. Аз да те определям по някакъв начин, да те соча с пръст, да говориш за себе. Ти говориш за мен, защото съм интересен. Ти не си интересна. Ти се опитваш да си луна. Ти се опитваш да пееш по камерите, ама не си интересна. Кои камери съм пяла, бе? Всеки ден се връзка. Той дори не схвана за какво говоря. Човек се учи от грешките си. Човек се учи, когато се учи, скъпи, а ти книга не признаваш. Абсолютно, абсолютно да. Ти поне с твоите книги си стигнала много далеч. Аз мога да не съм... Стигнала. Ти дори стигнала си. Да, добре. Аз съм от София и така говоря. Искам да ти кажа, че... В София така не говоря. Добре. Ти поне си прочела много книги, си стигнала много далеч. Просто ти каза, че... ти четеш книги, аз не чета това, какво ме прави по-тъп от тебе ли? Разбира се. Така ли? Разбира. Да, добре. Човек, който не чете, така си мислиш ти. Това е изобщо за мен не човек. Добре, Това е просто глупаво. Да, добре. Един човек, който отрича знание и четене, не може да бъде. Ама не е за мен, бе. Има хора, които не е за тях. Не е за мен. Напротив, приятел, за всеки е... Си изпъкваш, че нищо не съм чел. Ама не се изпъквам, бе. Какво да седна да лъжа ли? Освен да кажа, глупак си. Аз имам уважение към мене си, аз мисля, че изглеждам горе-долу добре и имам... А да какво да прилича? А предизвикваш, за съжаление, смях. Аз предизвиквам смях. Разбира се. Тук няма нито един човек, който не те усмял покрай твоята прическа. Така ли? Да, само заблуда. Ще ми е много приятно да я засека някъде. На къс пас. Yes. Колко състезания имаме? Не става. Yes! Браво! Видяхте ли, Биг Бен? За мен е съча, ще разбие в носа. Дори е скоро. За дългата и така. Виж какво тя е нестабилна с нерви. Те вече са нестабилни. Драска, полива. Аз не бих първа посегнала. В никакъв случай се наложи да дръпна коса. Много хубаво направи. Тя се оказа изкуствена. Тя се опита да ме полее, но аз се плиснах в лицето. Много правилно. Трети е шеф Петров. Няма да готвя. Малко трябва да се потакоми аз джакузита, макусита. Почваме се. Значи си куклите, дай ми парцелките. Няма такова нещо, Марги. Чакай, то до сега трае. Ето сега ще кажа. Хората, които фурли само бензин в огъня. Ваня. И аз днеска го усетих. И вчера другото, което ми направи най-грозното нещо, че в най-лютата караница скочи и каза: аз тук се получават лагери, в нестанали, обляна в светлини,
Обляна в светлини и режисура как се делиш два лагера. Станала съм, защото от първия момент съм си припознала Мария като моят човек в тая къща. Добре, беше ли режисирано помпозно и грозно? Сложи се ръка на сърцето да не мога да напишеш една книга. Кой академия сърцето? Скочи от тук режисирано. Така, не беше. Беше емоционално. Да, но изглеждаше режисирано при положение, че ни гледаше цяла България. Ама ти винаги съдиш за нещо, както ти си не съда никой. Бог ще ви съди и вие ще съдите мене. Но аз не съда никой вас. Аз не те съдя. Съдите ме всеки ден. То се виде. Шефе, знаеш ли, когато човек няма чувство за самокритика и няма чувство да приеме критика, нямаш. Ако нямах чувство за самокритика, нямаше да правя в работата си. Пак стигаме до твоята работа. Да, работата ни е. Бог ни познава по работата. Ти знаеш ли, само да те питам, ти знаеш ли всеки един от нас какво работи и какво прави? Не ме интересува. Така, защо ние трябва да се интересуваме от твоята работа всекидневно, да слушаме за ресторанта ми? Защо? Защото трябва да си пиеш лекарства. А защо не си питал всеки друг какво правиш? Защото се интересуваш само от себе си. Слаба и се обределя с всички хора. Смешна си. Смешна си и Бог няма ти прости не това нещо в къщата, още неколко. Айде стига глупости. Болна жена. Тя е абсолютно болна жена. И как ще не? Вижте емоционално. Кой напада, бе? Тя напада всеки път, бе. Ти пък глух ли си или луд сега? Тя е комплексирана от това, което съм аз. И аз не съм виновен. Тя е половин певица, половин авторка, половин жена, половин брак, половин всичко. Такива недоказани хора не ме интересуват. Мария, главно понякога ти изглеждаш много слаба. И в момента изглеждаш слаба. Изглеждаш, приятелите те виждат слаба, защото се асоциираш срещу мен с хора като Антон, с хора като Ваня Щерева, които са хора, които не са в твоя свят. Дори да изглежда слава понякога, тя е жена. Да, и аз казах ли нещо, обидих ли? А ти защо си позволяваш да кажеш за Ваня Щерева, че не е в нашия свят? Моя свят не е. Ама ти в чий свят влизаш, бе, човече? Аз това те питам. Кой е в твоя свят? Ти не можеш да кажеш, то не струва, оня не струва, че само нашия свят е някакъв таргет. Не, бе, не съм. Какви глупости дънкаш, аз съм изумена. Кой е казал? Значи, виж сега какво ти казвам. Мария. Ако следващия път, в който седне на килима, чуя от тук да фърчат всякакви стрели към мен, думички, да ми мяташ всякакви и да обиждаш. Аз ти се заклевам, че ще декларирам пред цяла България, че напускам тази къща заради теб. Перфектно. Разбираш ли? Защото ти си уникален дразнител. Аз реклама имам и направих първата в нашия жанр. Разбираш ли ме добре? Отиваш на кино ти. Отиваш на кино ти. И ти си и на кино. И си влизаш във филма постоянно. Аз съм топ в света. А ти залязваш. И си долен. Да. И не си джентълмен дори. И като се наричаш мъж, се замисли върху това. Защото думата мъж е комплексна. Обратен съм. Думата мъж е комплексна. Това отида някъде. Разбираш, отида някъде. Не си мъж. Знаеш ли, аз предлагам да отидеш и да заявиш, че напускаш. Че виж какво съм. Нема си направи топ. Не, защото си толкова слаба и смешна. Вече ще по-добре го направи. Как може на мене да ми кажеш, ти след като залязваш, да ми кажеш, че аз залязвам? Бягай от тук. Да речем, утре като излезем или след... Бягай от тук. Ето сега директно ти казвам. До сега не съм искал да те обида, но сега ти казвам. Ти си Мара отварачката и нищо повече. Знаеш какво се казва? Две кокошки е регенерат. Книгата с обидите ще кажеш и коя е? Една кокошчица регенерат. Това става накрая. Шефе, ще задържиш ли за малко само да отида до туалетната и ще се върна? Не искам да задържа. Ходи и се подиграй, че е много говоря. Веднага с малкото си моджаче на Мара отварачката се включва и започва се дължи чалгаджийски. Значи, ако не беше ти, нямаше по-попсъм в този живот. Сладурче. Смотана инфантилка. Кажете, че понеже няма лук, и аз съм саботирал къщата. То това ли казаха? Еми да, или така. казаха, че не искаш да готвиш, защото няма продукти. Не разбраха. Ама казах им 10 рецепти, бе. Ходи я питай майка ти. Еми не, защото така се държи. Така се държи. Това беше толкова грешно. Не е грешно. Върни се веднага. Няма да се върна, защото тя ще слуша тебе. Ако те чуя, тя ще слуша тебе. Да наречеш майка ми, някой. Ма не, ще те изйом. Само, че лъвче,
Сега, като ми посягаш, ще си търсиш какво да си ядеш, нали разбираш? За мен ли говориш? Готви нещо, да. Няма да готвиш за мен? Не. Добре. Пич, не. Добре. От моите ръце ти няма да ядеш. Направи си нещо за ядене. Добре. Защото и втори път ми посягаш, третия път. Разбери, че ти се разгони фамилията. Моля ви, посегнаш още един път. Не, риташ ми. Моля ви се, не дейте. Казвам ти и моето момче, че ще вкарам в затвора и там ще направят жена. Нещо друго за фамилията? Не, казвам ти следващия път, като ми риташ, ще ми идваш да ми скачаш. Втори път правиш физически действия близо до мене. И ще влезеш с черупогашник в затвора. Аз в колата винаги имам нещо. Имаш, да. Винаги съм. Беличко. Аз се обърнах към Мекс, не към тебе, господин професоре. От Благоевград, 28 годишен, срам. Мене ме наричаш клоун, цяла България ти се смее, че се правиш на Роналдо. Палячо! Стига вече. Мене ще ме наричаш клоун и палячо. Айде, стига вече. Аз съм клоун и палячо, ти си клоун и палячо. Цяла България знае, че си клоун и палячо. И тук е много мръснишки, много селски и много мангасарски. Ти своите заплати сигурен си? Държиш се, ти си срам за македонците. Сигурен си, че следиш ти за си срам, такива македонци гелирани като тебе са так. Аз мислим, че това започва. Смейте се, бе. Аз ще смея последен, бе. Не лошо. Ще се смее, бе, Раковски. Селото няма да излезе тебе цял живот. Свиня мръсна, гадна. Вие нямате нещастниците. Ти кълнешка, че този, който ми е откраднал джапанките и маратонките, ще си плати за това. Окей, а каза ли дано да пукне тогава, като излезем? Сега не знам аз какво съм казал и що съм казал. Аз само казвам, в света човек може да каже всичко, но аз си действам по има си ред в тази държава. Човек може да убие, бе. 350 лева са тия неща, те са съдебно тако. Дали ще ги вземеш или ще ги фърлиш, това е кражба. Но ти пожела на този, който го направил, да умре пак. Не забравяй. Аз какво съм пожелал, всеки си носи кръста. Така е. Аз говоря, че аз хода сега и ми е противопоказно за краката ми, защото работя 30 години и 2. Да, знаем. Ми е противопоказно, затова ходаш джапанки. Току-що им казваш. Краката ми се пукат. Погледни ми как са ми се напукали това. Това е от стедени от работа. Краката не са ми добре, затова хора с джапанки. Да, добре. Ще ти слезе някъде, от някъде. Само, че съм виждал много хора как пукат гума. Мене, като някакви луди деца, играят на филм. Ще играем една седмица борче. Живи трябва да бъде готово. Може ли да приключваме с този цирк? Няма смисъл. Всичко това няма смисъл. Под номер 2 е Луна. Не те да говориш ти специално под Луна. Какво? Айде, моля ти се, не ми се прави на интересен. Не се карайте. Не ми обяснявай, моля ти се ти. Вие нямате... До Чикаго и назад. Айде. Ще ти дам аз на тебе един Сизър с палас. Ти кажи, къде ходиш в Америка? Кои места посещаваш? Майка ти от Турция. Майка ми не е туркиня, за да е в Турция. Аз не съм туркиня, аз съм българка. Аз съм българка, да. Чино, внимавай какво говориш. Внимавай какво говориш. Минаваш всякакви нормални граници. С тая простащина на някои други места. В Чикаго не съм го виждала. Не съм чула някой да говори за него. Не ми говори за Америка, че... Моля ти се, не се карайте, бе. Моля ти се, бе. Аз живея в Америка 18 години, бе. Еми хубаво, живей си. А ти, бе, в Турция. Живей си. На помия така. Джино, не така се. Аре, моля да не ми говори за Америка, че аз биол си задава. Първо трябва да разбереш, че съм българка. Да ме обижда на народност, това лайно. Слушай, ти имаш ли приятелка? Това ми кажи. Джордж? Джорджано? Така, Джорджано се казва. Имаш ли? Да. Ай, гол си лага. Аз съм Джорджано. Облечи си една блуза. Джорджано, България. Облечи си нещо, ако искаш да спиме на една спалня. Имаш ли си приятелка? Ако си имаш приятелка и те гледа, какво ще си помисли?
Мисли си за нещо хубаво, за нещо положително, за нещо приятно. Виж, престани да ми казваш за какво да мисля, защото аз съм през цялото време мисля само за хубави неща. А ти за какво мислиш, ти си знаеш, мечтателю. Наистина. Ма не дей да ми казваш за какво да мисля. Харесва ли ти това пълто? Или не го виждаш? Ти разсърди ли ми се, бе? Аз като цяло се извинявам, не знам какво е ставало, но такова нещо куфари върху спалня не бях виждал. И аз. Нямаш вина за нищо. На този джино, това е някакъв, не знам, какво е това. Това е унижително, някой те покани на спалните, след това да те изгони. Как го определяте ви? Не, унизително е. Пила ли си алкохол? В момента ми ухаш на алкохол. Уха ли ти? Тук добре. Ти да не си някой дрегер, пример. Не съм. Ако ти приличам на дрегер, мерси. Ми правиш проверка за алкохол. Не ти правя никаква проверка, просто те питам, пила ли си алкохол. Няма нищо общо. Но според теб нормално е да кажеш един човек, ела ми на леглото и после ми кажеш му върви си. Който както го разбира. Мисля, че не си права. Добре, хубаво, не съм права, точка. След като за теб не съм права, за други ще съм права. Ето той ти дава знаци. Няма смисъл. Мисълта ми беше такава, че сега ще отидеш... Ти от кога започна пък да мислиш, бе? А ти не си виждал куфари. Знаеш ли колко неща ти предстои още да видиш в живота? Ти до сега виждала ли си такива куфари върху спалната така? Знаеш ли? Виждала ли си? Знаеш ли? На това ми отговори. Виждала ли си или не си виждала до сега? Това, което виждам в къщата, го виждам за първи път в живота си. Ето ти отговор за всички въпроси, които ще ми задаваш от тук нататък. По-добре не дей да разговаряш с мен. Разбери, ще ми направиш услуга, ако не разговаряш с мен. Ходи, говори с който искаш, играй каквито роли искаш, прави каквито мисии искаш, прави се на паляч от тук. Аз моята кариера съм си я направила. На теб ти предстои. Тези, които ме познават, знаят кой съм. Ама не се прави в момента на ненормален. Не ми говори за учени фрази. Попитах те, имаш ли си приятелка? Знаеш ли? Приятно ли е? Това нещо ще се излъчи. Приятно ли е да те гледа гола? Един съвет ще ти дам. Също трябва да се сещаш, че доста хора те гледат. Да, точно заради това. И след излизането от къщата, доста хора ще си променят мнението за теб. Това трябва да ти е много сигурно. А ти кой си? Да ги определиш тия неща. Кой си ти? Просто ще го казвам. Не, ти не можеш да ми кажеш. Като съвет. Ти говори за себе си. Не можеш да ме съветваш. Аз съм нещо различно. И хората сигурно го видяха. Съветвай себе си. Мъж ли си, кажи? И на мен ме се разговаря вече с теб. Не ти се разговаря, защото не можеш да си определиш пола ли, не мога да разбера. Айде, викай го. Викай мама, тати. Викай. Чуваш ли се какви въпроси задаваш? Не се чувам. А ти чуваш ли се какви съвети ми даваш? Явно имаш проблем, щом не се чуваш. Явно ти имаш по-голям проблем от мен. Положи усилия, може и да ти се получат, не е тук местото. Да ги правиш тия циркове и да лягаш гол. Може да си облечеш една блуза, а не да вървиш цял ден след мене. Помолихте да не вървиш след мене. А ти си мислиш, че вървят от те? Не си мисля. То е факт. Не съм забелязал. Просто стой настрани от мен, разбираш ли? Каква ще изляза от къщата? Нямам нужда. Аз също нямам нужда от теб. Не знам, защо се останала с такова впечатление. Не, нямам такова впечатление. Нямам и не искам да имам никакво впечатление за теб. Просто аз съм невидима за теб, ти си невидим за мен. Брат, кажи нещо ти по въпроса.
но е кон, не. Чао, Не става. Сега вече ще ти излея кафето на главата. Ще ми излееш кафето, тогава ще иска зъбите. Върни ми очилата, ще имаш проблеми, Гинко. Айде, дали ще има проблеми. Ти защо не взе очилата? О, Боже. Не разговаряй с мен повече. Бонус. Скандалът между Мария, Мекс и шеф Петров. Добре, че беше. Марги да разбереш, какво казала Мекс. Така е, на някои хора самочувствието има повече. Да, така. Но ти виж какво Мекс е казала за мен. Може ли такова? Да, ние чухме. Да, ние знаем. Просто не искахме да стават драми, че ние чухме. Не, няма да ти кажа. Беше много грозно. Много грозно. Много. Не искахме да казваме. Хайде, моята момиче. Мекс. Хайде, моята момиче. Да се занимавай с мен, стоиш до мен и будниш. Аз за тебе не съм казала една дума. Наслаждавай се, там се мири. Давай ти си, бе. Ама давай ти си. Айде, моята момиче. Не. Чули? Всеки цялата България го. Още един път, като ме потърсиш диалог, ще го получиш. Аз не търся диалог, ти говори за мен. Само те предупреждавам. До сега ти говореше за мен. Само те предупреждавам. Аз не знам ти какво знаеш, ама аз ще ти кажа много неща. Мария, аз нямам нещо, да се притеснявам. Според мен много неща, да се притесняваш. И моите думи бяха реакция. Скъпа моя, моите думи бяха реакция на твоите неща за бизнесмените в тази къща. Диалог с теб не търся. Той ми е излишен. Ти говори за мен. Ти си психопат. Ти пък според мен си компаньонка. Изявен ярка. Добре, според мен ти си компаньонка, изявена ярка. Добре, бе, тя ме нарича, аз не мога да я наричам, така ли? По-добре да съм самокат, това, което си ти. Ти го наричаш Мекс, това, което казваше... Абе, бъде ти това се нека спор. Ама, бейби. Аре, само ти се занимаваш с гащите на хората. Аз няма да бъда с теб. Ма не да ставаш така срещу хората, бе. Има си правила. Ма ти не мога да ставаш така. На кой ги пъчиш тия гърди? Ма ти за какъв си да вземеш тая къща? Ти за какъв се взимаш тая къща? Ма ти на кой ги пъчиш тия гърди, ми е интересно. Но не може да казваш такива неща, разбираш ли? Просто не може, разбираш ли? Не може. Не може. Снимай ги го чиста център, който. Чуваш ли, Мекс? Моля те. Тони! Просто те моля. Аз ти казвам, виждаш ли го? Може. Снимате, айде, седи. Пак ще снимат. Против правилника на Big Brother е да се обиждаме взаимно. За това ще подведа госпожицата до тебе, бизнес дамата, която обяснява как аз съм платена компаньонка. Правете си каквото искате. Че аз съм певица. Правете си каквото искате. Един от най-високите хонорари, а тя е бизнес дамата на роклите на 70 лева. Как придоби тази Ж-класа с 79 лева рокли от село Раковски? Нека да си отговорят зрителите. Аз няма да ти слушам повече. Аз съм дама и това не мога да го простя. При положение, че тя в очите, пред очите на моето дете, на моите работници, казва за
момента, в депресирана и който аз смешна кажа да се изложа. Толкова те харесвам и как се излагаш и ме. Това е една агония да те слуша. Ти мен агонизирай. Много ми е зло. Но пред мен няма да обиждаш никого. Така си направя не една грешка. И мен самата също. Миме наистина много близко падна. Тя ме обижда и мен така, защото и аз изглеждам като Мария, и аз съм с уста, и аз съм с гърди. Тя обижда всички като нас, че едва ли не сме проститутки. Аз въобще пък не съм забелязал. Добре, човек, който не съществува, за какво трябва да... Нямаше се боря тук да остана заради тебе, защото ще ги мачкам. Не може никой да ме разстрои. Днеска играта започва. The show go on. Аз пък няма да слушам тебе тук по цял ден и по цяла нощ. Никой не е длъжен тебе да слуша. Дори не е уверена, че нито дамата с ценностната система, която обявява кой колко е платен при неприсъствие в подобна ситуация. Не е вярно, казах го пред теб. И един път го изведеха на дискотека и го взе безплатно. Мария, аз парите си ги изкарвам сама. И по-добре да съм шегопатия да си изкарвам парите сама. Ти твоите си ги изкарваш, знаем как. Как? Покажете и кажете. Стига вече пара. Хайде, покажете и кажете. И ти, знаейки, че правиш тези неща, как можеш сега да говориш така? Стига, бе, хора. Наистина, аз не мога да повярвам. Ама Мекс, тя поне имала щастието да се ожени 2 пъти и то за стойностни и известни мъже, а ти нито веднъж. Добре, не съм срещнала любовта на живота си. Даже ще срещнеш като малко от нея. От първата вечер ще срещнеш. Мария, аз не мисля, че от първата. В дългосрочен план ще срещаш цял живот по един и същи начин. Точно ти. Само гледай да имаш отделени средства от рокичките, да има как да си ги четеш. Аз имам отделени средства. Моите средства ги изкарвам всеки ден. Аз не трябва да хода да принижавам унижението да съда с 13 жени на една маса и един мъж и да намачка по този начин. Говоря за твоя начин на живот. Ти се знаеш и тези, които съдат там, също се знаят. Преди да показваш морал и преди да казваш, не, аз няма да седна, защото аз работя. Ма ти лаеш на каишка. Аз не знам да лая на Нали каишка. знаеш? Лаеш на каишка. Не знам Мария да лая на каишка. Кой както обича. Срещу тебе ли да не лая? Не мога да те разбера срещу кого лаеш. Ще ме разбереш. Ако определяш говора ми към тебе като лаяне, добре, ще се опитвам да говоря по-спокойно, за да ме разбереш. За това, което каза, ще те подведа под отговорност тази вечер. Ще подведа. Защото си наглупърче. Освен тъп. Давай, Паши. Давай, Паши. Няма да слушам цяла вечер. Аз правя каквото искам. Седни си, ми всички правим каквото искаме. Да. Седни си, па няма да слушам цяла вечер. Аз няма да гласувам за теб. Какъв беше, че не можахме да се сетим. Ще седиш дълго. Ще седа където си искам. Ти не можеш да определиш мен. Дълго ще седиш. Не можеш да си го позволиш. Ще седиш дълго тук. Ще стоя, ама ти ще постоиш да поготвиш. Защото това заслужаваш. Аз какво заслужавам? Това, което заслужавам, го имам. Много. А ти ще се бориш и в другия си живот, за да постигнеш това, което искаш. Верно ли? Да. Не, лично си не знаеш, в една игра ти е приена сериозно като рибите. Кои са рибите, бе? Кой категоризираш тук? Нали го обърнахме, да те питам. Аз не говоря за тебе, първо с тебе. Ти пък не знаеш какво е свет си. Браво, да. Ма я не дей ти да ми ръкомахаш ти на мене така стара ръка. Я не ми ръкомахай стара ръка. Стигам ми се пъчи цяла вечер. Ма някакво ми казваш. Ай, че вече ми писна от тебе. Карикатура такава. Прилика. Ще ти кажа аз от кой изкарваш пари, от кой не изкарваш и кой познаеш кой. Ма ти вред ли си, бе, човек? Ма ти вред ли си? Ма ти вред ли си? Аз се излагаш. Излагаш се. Аз не знам дали се излагам, ма ти ми писваш, разбираш ли? Омала, не си влязал тук само ти. Тук има 20 души с работа, самочувствие и семейство. Ти няма да ми говориш цяла вечер. Ще говориш, когато някой ти търси диалог, както всички ние. Не да обясняваш кой е риба, кой кога ще си ходи и кой кога няма да си ходи. Защото аз не съм женат и я те слушам. Нали ме разбра? Кашля. Нали ме разбра?
На такива като тебе съм раздала аз заплати. И още ги раздавам. Ти не ми обяснявай как от теб си изкарвам парите. Такива като теб са ми готвили по 5. Да. И още ми готвят. Добре се справям. И да ти харесва, и да не ти харесва. Се видим в Илин 5. Ще се видиш в космоса. Поне е вид брадър в космоса. Защото докато ми сервират, ти си отзад. Аха. Казвам, че има сълзи в очите, бе. Ти да се държиш. Не ми говори на бе. Много си малка. Ами ти не дай да се лежиш дойдеш на моите възраст. Трябваше да бъдеш тук за циганите, където си да не се обаждаш. По-голямо от твоята, първото, което е. Ти ли? Да, точно. Селфи в колата. Треперят ми ръцете. Тя колата ще извърши мотора. Мария, ти да говориш срещу моята кариера е много смешно, защото ти самата си ми звъняла 100 пъти да ти правя рокли. Какво тихо? Тихо. От 70 ли е колева? Моите рокли. Защо? Вчера сложих моите рокли. Защо искаш Аз я храних, тя обличаше. Не, аз не съм се хранила. Аз ти храня, тя те облича, ти лаш. Аз ако чакам Мекс да ме облече, няма да му нарекат модна икона много години поред. Преди тя да е започнала да шие своите рокли от 70 Ти казва, че детето ти разбира. На първо място е колаген. Не мога, ще ми секна храносмилането. Тогава аз те взимам пък храната. Ми взима ми храната, както тя решава да седне на моето място, така аз решавам да взема нейната чиния. Това си. Само ще... Как изхвърли храната, бе? Не съм я изхвърлил. В мивката е. Никой не е определил кой къде да сяда. Никой не на мен често ми сядат на място, не можеш да изхвърлиш храната. Аз съм се определил мое място и никой до сега не е сядал на моето място. Вече се прекалява. Не се нараниш с велицата от мивката си го знаеш. Знаеш, ако ме докосна, ще те изгоня от играта. Аз ако те докосна. Аз имам днеска синина заради теб на крака, само да ти кажа. Виж, Папки, бой. Не ме интересува ти какво си направила. Не ме интересува ти какво си направила. От този ти провокации няма нужда. 10 дена беше до сега така. Няма се мести от тук, от там си. Ама всеки може да се мести. Вие ако сте пионки, се местете. Аз имам място, си сядам на мястото. Да съм пионка, да ти кажа. Все пак е нещо важно. И пионката е важно. И пионката е важно, да, тя трябва да бъде изместена от крада. И от кралицата. Обаче, извинявай, ама така да и кажа, че ние... Аз така преценявам. Добре. Аз не искам от твоето. Защо да не? Защо да не разделим целите заедно с теб? Не беше, нали броим бройки? Нали има бройка някаква тук? Аз участвам в мизите наравно, даже не съм спечелил и медал. Дай да се разделиме тая вечеря. Защо за мен няма храна? Ама аз мога да си ям каквото си искам, това, защото съм си го изработил. Аз мога да ям колкото си искам. Ти няма да ми броиш моите залци. Аз съм работил за този общ бюджет, искам да ям. Ма напротив, ти ли ще кажеш аз дали съм гладен или не, бе? Ваня да не се занимава, а не и да не те се страда. Ма ти не можеш да кажеш аз гладен ли съм или не съм гладен. Аз казвам на Ваня да не те съжалява, а дали си гладен или не, това е... Ма стига взима отношение по въпроси, които не са твоите въпроси. Да, Милчев. Да. Като Мара подробната. Да. Трябва да седнеш до Рози и да я правиш компания. Значи ви сега, пионките и пешките си менят местата всеки път, както вие показвате кои сте тук на шахматната дъска. Аз стоя на едно и също място. Ако аз не стоя на това място, ще вечерям тук. Разбираш ли? Тук вечеря. Защото аз не мога да издигна човека. Аз не искам от твоето, Ваня, приготвя ми се друго. Благодаря ти. Благодаря ти, да, разбира се. Благодаря ти от сърце, че споделяш храната си с мен. Няма нужда. Нали брояхте? Нали броите? Не знаете колко човека сме в къщата ли? Какво? Какво е това отношение? Ще ме оставите мен без храна? Зверове. Няма да те оставим без Ами как зверове? Той ще ми определя аз бил ли съм ял и имам ли нужда от храна или нямам. Спокойно, няма да те оставим без храна. Това не е възможно да се случи. Значи аз нямам нито деца, нито жена. И жена ми не чака дете. Той първо да се отиде до жената и тогава да определя кой от какво има нужда. Къде ми е храна? Сега яди. Ма това си ми е моя отделна храна. Като казваш, ти няма да ми правиш интересува чуждия бюджет. Няма да ми правиш ти на мен сметка. Като казваш, не ме интересува чуждия бюджет. И като не знаеш да кажеш извинявай,
ми крещиш с тези криви зъби. Като не знаеш да кажеш извинявай, няма да едеш от храната, разбра ли? Напротив, ще ям, току-що ще ям, ще видиш. След малко ще ям. Не разбрах. След малко ще ям от тази храна. След малко ще ям от тази храна. То се вижда кой повишава тони, кой е простак, населени. И се оправи зъбите, като ставаш рапър. Говориш и рапира с тази уста. Маймун Пешо, ти пак ли идваш тук? Отивай там да си изявява си готвиш, да намериш мъж. Извинявай, че не знам как. Тя сега иска да сготвя се представи, да се намери най-накрая мъж, че няма кой да се спре до нея. Стара мома ще останеш, маймуняк. Защо? Не, аз казах предварително, че този, който се асоциира с Нора, ще бъде посечен. Първо се асоциира с нея и ставаш приятелка с нея. Аз не харесвам интриганти, а ти си интригант. Ма няма интригант, тук съм в очите ти. Аз говоря в очите ти. Научи какво означава думата интрига. Аз говоря в очите ти. Аз говоря в очите ти, това не е интригантство. Говори си сам, ама това не е интригантство, научи се значението на думите, които използваш. Някой моли ли те да ми говориш в очите? Ма не, ти си неука. Забрави как ми се моля се да ме гримираш безплатно да се снимам. Аз съм ти се молил. Колко пъти ми звъня, Милинко, ела да направим един грим безплатно, да се снимаш, да пуснем лайк. Бейби, аз никога не съм гримирал никой безплатно. А още повече неизвестна певица като теб се гримирал някога безплатно. Гримирал съм те веднъж за 15 минути и съм взел 400 лева хонорар. Като за 15 минути съм те гримирал и съм взел 400 лева хонорар, котенце. Миличко, моя хонорар с приноли, така че не ми казвай колко е твоя. Разбираш ли? Аз за 30 минути взимам колкото ти за цял месец. Само като пея. На плейбек. Ти си пълничка сляшка, живееш под найем в супер мизерия, бе. Така ли? Да, и ти плащаме сметките. Моя пипа не е също като тебе. Ти си чужбина. Ти си в чужбина за пари. Ти нямаш пари. Ти нямаш пукната стотинка от пеене. Ама аз се гордея, защото аз нямам пари от само себе си и не разчитам на себе. Пари от бедната си майка. Взимаш пари от бедната си майка за твоите проекти и от любовниците си. Аз нямам любовници, имам само един мъж за себе си. Имаш много. Ти ходиш постоянно и се озърташ. Пред мен си го правила. Ходиш с негър. Няма да си измисляш за личния ми с негър. Може да ме обиждаш, може да се смея, но нямаш право да си измисляш. Стоя. Абе аз кога съм те гримирал от теб без пари, бе, маймуно? Ти си ми се молил да ме гримираш, бе. Тапанар. Толкова си ограничени, толкова искаш да спъкнеш на мой гръб, че си смешен. Не, ти си смешник. Седи си на сплескания задник. Рапърта си сплеска на задник. Ти си един... А ти си кормило. Не ми говори! Кормило, което където искам мога да завъртя. Така, пий сега работа. Още един път си измисли нещо по моя адрес. И като излезем от къщата, много ми повярвай какво ще ти се случи. Не съм си ходила с него. 2 часа и се прибра с него. Абе, ти нормален ли си? За какво си измисляш такива неща, бе? Те видяха, бе, пред кой ме е видял, бе? Ти вися като топол 2 часа под дъжда с него, бе, и най-накрая те прибра. Какъв негър, кога си? Защо си измисляш, бе? Като бяхме заедно в... Ако не е Нора тук, ти нямаше и да влезеш по... Остави да сготвиш. Аз няма да докосна това ядене. Знаете ли какво? Аз никой няма да казвам. Господ вижда всичко и това е. Не говори за Господ, бе, прелюбодейки, не говори за Господ ти изобщо. Всичко вижда. И един ден ти си платиш за всичко. Където работиш с тялото си, не говори за Господ ти изобщо. Си платиш един ден. Розмари, какво търсиш? Айде не дей да заплашва, само да не си платиш ти още и сега. Фани си мръсната коса, ти каза, която не е къпана от 3 дни. Абе, о боже. За какво влезнах? Ами аз не знам. Как ми идеш в моите неща, бе, аз не мога да разбера какво е това нещо. Еми ще почнеш да разбираш леко по леко. Почвай вече да се осъзнаеш къде си. Ти май още не знаеш къде си. Напротив, аз много добре знам, ти не си разбрал. Ма ти бъркаш ходилника и идеш в мои неща, бе, човек, разбираш ли? Аз не съм дошъл у вас да ти бъркам в ходилника и да ти ям храната. Да, не съм дошъл у вас, бе. Еми къде си? Ако искаш до вечера ще дойда у вас, искаш ли? Мела. Еми добре. До вечера ще спа при папи, нали нямаш нищо против, на гости съм. Спи където искаш. Така, добре. Айде изчезвай, истерички. Ако видеото ви е харесало, можете да ударите един лайк или да се абонирате за канала.